закъснява, човек, да закъсняваш. Майка и пак ма троли, бе, човек. Добре, хубаво. Добре, къде ще сяма? Айде, тук ще е свободно. Добре, айде, може тук. О, виж дигитално меню. Обрат ли към Челендж. Извинявай, видяхте оттам и смятам, че си... Оттам. Брат, не стана. Верно? Аре, викнем Лемия. Не, а да направим информация, ги има мани човек. Аре. Момиче. Да, ти. Щат ти е мазичка бустка. Пати това банка на гладко. Млади господа, с моята картинетка изобщо не разбираме за какво говорите. Така ли? Ами, тогава вземете в лексикона. Стига, бейби. Чули, бе, брат! Я обясни. Вие казвате ли се Никол и Ками? Красиви момичета ли сте? А искате ли ние двамата да ви заговаряме в бара? Ако отговорът на поне два въпроса е да, тогава брат лексиконът е за вас. Брат лексикон, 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 брат лексикон. Брат лексикона може да предизвика нежелани реакции, като твърде много момичета, прехвърната либерта и липса на въздух заради красиви жени. Ако имате съмнение или оплаквания, обърнете се към Дори или Хрис. Да не се използва в присъствието на нечели брат лексикона или индивиди, към които брат лексикона е насочен. Да се съхранява на място, недостъпно за Ник Червенков. Да не се използва при свръхчувствителност към някои от момичетата. Продуктът има време на действие и не е изразително на купуването на стя за момичета. Преди употреба прочетете брат лексикон. Брат лексикон, брат лексикон, брат лексикон.